Обърках се. Трябваше наляво, но няма никакво значение. Вие гледате Gplay TV. Аз съм Зинк, бих ви показал, ама не съм толкова пластичен. А тук до мен, разбира се, ни прекрасни господа. Надясно на вашите екрани ще видите Дон Кики, а по средата между мен и Дон Кики, разбира се, господин Тенкс е накратко No Thanks. Как ще да. Днес ще си говорим за нещо, което когато No Thanks или Коцето, Коце, когато го кажеш и направо ми е мет на ушите. Кажи клавиатури. Клавиатури. Много ме кеф, ти го кажеш. Не, съвсем сразу. Гледах ти видеото за клавиатурите на Steel Series. Днеска обаче си говорим за клавиатурите на HyperX, готини хора. Защото имаме няколко ключови точки, които трябва да засегнем. Естествено, коя беше първата клавиатура на HyperX, а именно HyperX Alloy, която претърпява апгрейд, за който също ще си поговорим. Аз също ще направя дедикейтнато видео за нея. И ще си поговорим за другите продукти, които се появяват. Мен нещо, което много ми харесва, е, че HyperX играят много насигурно. Както с слушалките, така и с клавиатурите. Много ми се иска да го кажа, че и с мишките, но според мен малко се подхлъзнаха с мишките, но при клавиатурите са бетон. HyperX Alloy FPS е тенки ли с клавиатурата, HyperX Alloy нормалната. Пак, да, мисля, че FPS е... FPS не, но едното е FPS Pro, другото е FPS само. Да. И едната, т.е. и двете са с червена подсветка и двете идваха с черри MHX switch-ове. С метално тяло, алумини, нали, затова се казва Alloy, с нещо, което е супер готино, а именно USB charger, през който не може да трансфервате дата, само да си зареждате телефона. И има си нормалните кръчета, само на една степен, които са с гумирано покритие. Изнесено е в дясно кабелчето, за да може, ако нали, монитора ви е с по-голяма стойка или просто е по-близо до вас, да не се налага да повдигате така клавиатурата. Но какво е новото при HyperX клавиатурите? Първо, преди да заговорим за това, искам да ви питам вас, кое най-много ви харесва в тия клавиатури? Според вас HyperX могат ли да влезнат в, как да кажа, в топа на кека за клавиатурите. При условие, че доста от професионалистите в Counter-Strike играят с тенки или с клавиатурата. Поради простата причина, че тя е наистина семпла и това е. Ти, чай сега, защото аз тук и говориш като цяло за тенки или с клавиатурите на HyperX. Не, като цяло говоря за Alloy. Или като цяло за Alloy. Мене лично ми харесва, аз значи не съм пробвал тези с новите им свичове, с всичките тези нови неща, но пробвах старата. Не, след малко ще дам, искам да фейса да ти се види, като я пробваш. Пробвал съм старата, която си беше с черри свичовете, така и на мен лично много ми хареса. Много ми харесва това, че няма някакви допълнителни неща по клавиатурата, че много добре се усещат бутони. Смисъл, като цяло мен много ми харесва. И смятам, че тази клавиатура без абсолютно никакви грижи може да се нареди. Какво би подобрил в нея? Към останалите. Не съм имал чак толкова опит. Не съм така на първо четене, какво би добавил ново в нея? Кажи, Кики, първо си кажи впечатлението. Това, което аз докато съм пробвал за Alloy-а, е, че е супер добра клавиатура. Тя е едва ли на entry level на механичните клавиатури. Винаги като някой ме пита, примерно в някой чат, нали, модерира различни чатове, и ме пита за механична клавиатура, нали, с някакъв по-ограничен бюджет и не може да си вземе, примерно, Ducky или някаква по-RGB клавиатура. Му прилагам точно Alloy-а, която е супер семпл клавиатура за entry level механична клавиатура. Трябва ти механична клавиатура, избираш Alloy-а. Това е за България избора. Защото според мен е, нали, най-доброто качество спрямо цената. Защото нали, entry level механична клавиатура има от изброя 1 милион, дето по-рега ги разбие в земята. Да, има и под 30-40 долара. Да, които и това го имаше факта, че и с Cherry и MHX вече не е, нали, това, което ще говорим, но си е най-солидното, за което може човек да иска една механична клавиатура. Каква е цената, дайте за нашите зрители? Да, 199 лева е стария Alloy, поне такава му беше цената като излезе. А другото нещо интересно за Alloy да спомена, имаше, мисля, че миналата или по-миналата година, едно изследване, което беше за каква периферия използват CS играчите. Най-голям процент от CS играчите от към клавиатури беше точно Alloy FPS-а. Да, защото тя просто е наистина много, много компактна, удобна и гарантира всичко това, което би изискал един професионален играч. Първо, Cherry MHX Red switch-ове, поради проста причина, че са
линейни, да не влизаме в все още в тия подробности, защото това ще влезне след малко. Но какво би променил ти в алоя? Ами, това, което за първо сещам, че тя светише само в червено. Ти би променил подсветката. Да, бих направил да е RGB. Да, ето, сега ще ви пусна клавиатурата, старата, да я видите. Това е една от най-яките екстри, която, за съжаление, много рядко откривам вече в механичните клавиатури, които са около този ценови клас, а именно факта, че кабела е detachable и демек, ако го прецакам... Може да си купиш нов кабел. Да, мога да си купа нов кабел. Само че ето така изглежда клавиатурата, старата. Мисля, че се вижда. Да, е доста светло, но да? Се вижда, че свети в червено. Да, да. Тук имайте предвид, че е доста светло. В смисъл, буквално пра се решил, че тази година няма хора на море и се е погрижил да ме освети. Което другото якото, че въпреки, че свети само в червено, пак имаш всичките модове, което е, например, да ти свети в някаква вълна, да. Като цъкаш да е реактив. Нали може да си играеш с подсветката, дали да е само червено, а не да е RGB. Да. Също смисля, че бяха само три профилите, които единия е да се активира, другото да, е... Да, някаква ето вълната, която го пуснати и да свети да, постоянно. Да, обаче тук сме да си говорим за новите. И аз нещо, което исках да промена е единствено и само подсветката. Но ето, че от HyperX това нещо са го разбрали. Аз па никога не ми е било определящо подсветката. И на мен също, но просто вече искам да ми отива на... Не. На сетъпа и това е единствената причина. Ето така изглежда факт, вече е много по-приятно. HyperX Alloy RGB, която излезе съвсем наскоро в момента на промоционална цена от 199 лева с подарък няколко бутона, които може да си закачите. А аз силно препоръчвам да обърнете внимание. Там зад теб във витрината се да? Подават бутоните. Да, аз силно препоръчвам да си вземете и ето тези бутони, ама не мога да ги извада. Да, не стане. Ето тук, виждате ги. Ето тук са. Те са Double Shot бутони. Пълен комплект, 104 бутона. Но тук сме, за да си говорим за новото. Освен че RGB подсветката, те са запазили и металното тяло, но не са запазили свичовете. Тук ги сравниш, то няма разлика между двете клавиатури, освен подсветката. Да, факт е, че за да сложите RGB спрямо един цвят, трябва да се повиши цената. За да запазят същата цена, трябва от нещо да се намали. Абсолютно. И в случая... Ето сега ще я покажем, господина. Ето, да. Виждате, тук си вее лекичко. Това е най-новият свич на китайския производител Калил. Нали, преди, извиня, че те прекъсах така, само да кажа няколко думи за китайския производител. Общо взето, откакто се помня аз и почнах да се интересувам от свичове, нали, ясно е, че Cherry MX са може би най-популярните. Те са има едни от най-старите, от края на 80-те години вече. Да, веднага след тях първата марка, която чух, бяха Калил. Но по-интересното е защо се появяват, защото в момента освен Калил има още 4-5 бранда, които са такива сравнително големи и още 60 където са не много големи. Имайте предвид, че брандове като Razer, като Logitech, като SteelSeries, те сами вече си правят свичовете и причината за това, нали, доколкото знам от самите тях, е факта, че Cherry наистина изискват, т.е. цената да се ползва бранда на Cherry и да се ползва свича на Cherry наистина ускъпява до сериозна степен. Значи, пак да кажеш, че нали, някакси при повечето геймери го има това, ти кажеш, че има механична клавиатура, нали, вече това малко се измени, но като кажеш, че е с Cherry MX Switch, това едва ли не е оригиналната механична. Да, се едно отдолу ти пише на маратонките емблемата едно време. Както я да видя дали сте оригинални. Да, мети ме. Но как ти да е. Тук сме и да кажем и за новия Switch, който е, нали, както казах вече, Калил Силвър. Той е от ново поколение. Аз малко повече се забърках, но... Да, разкажи ни ти доста информация снесе поне на мен. Да, аз много се забърках, защото, нали... Скоро ще пусна видео за тази клавиатура и на мен ми се иска винаги да съм информиран доколкото мога или поне доколкото ми стане тъпо. Да. В случая се забърках в сайта на Калил, не го правете. Първо, защото е супер тежък, второ, защото е на китайски и може да се смени на английски, но е ще много бъркаш. Ще кажеш на мандарин. Да, да, най-вероятно. Но по-интересното е, че наистина Калил като производител ме забърка в много интересен филм. Те произвеждат изключително много и различни по дефиниция свичове. Има боксови, има светещи, има не знам какви бяха там още едни свичове, които всички се монтират в гейминг клавиатури. Най-новата им серия са Gold, Silver и Platinum.
доколкото си спомням, за платино не съм много убеден, но Gold и Silver са най-новите им свичове, които реално са алтернатива на Silver свичовете на Cherry и буквално влизат с бутонките, ако мога да използвам този футболен термин, на Cherry MX Red. Тъй като Косто, предполагам и ти знаеш много добре показателите на Cherry MX Switch-а, червения. Значи първо да обясним на нашите зрители много набързо. Той е, може би, най-мекия клавиш на Cherry, най-мекия Switch. Освен това, той има, той е линеен, т.е. не усещате няма кога клик. Се активира, да, няма клик. И изисква 45 грама натиск, за да, нали, да бъде натиснат. Да. Като activation point-а му, точката му на активация, т.е. там, когато вече наистина ще се напише, примерно ако натискате А да се изпише на екрана, да. Е на 2 мм. 2 мм, точно. А travel distance-а, т.е. хода на бутона е 4 мм. Да, да, обаче при тези нови свичове на Калил, които са сиви и са в HyperX-а, това нещо е доста подобрено и според мен е, нали, дори най- простата математика води, че означава, че е доста по-бърз. Тук travel distance е 3,5, а activation point-а е 1,1 мм. Което е... Нищо. Да, което е... Реално ние никога няма да усетим тази разлика. Но... Абе, зависи. С професионалните играчи, особено тия, които... Примерно в League of Legends би се усетил, според мен. Да, в League of Legends, може би в StarCraft. Където да, може би в StarCraft. Със сигурност играчите, които са супер... Into това нещо, сигурно ще им окаже влияние, тъй като съм чувал, че не мога да се сета точно в коя в момента, но там четох едно интервю с един професионален играч, който каза, че като е сменил клавиатурите за StarCraft играч, става въпрос, който каза, като сменил клавиатурите точно с това Actuation Point, един вид, колко, нали, трябва да натиснете, за да може да бъде регистриран клавиша на вашия екран, примерно, и каза, че първите 2-3 дни буквално се едно играл друга игра, но всичко ми било много странно. Ще, ще подам тези клавиатури на двамата господа да ми кажат коя е. Първо, тези. Всъщност да, може, нека да е едновременно да го направите. Как ще е ми е така, и двамата пипате клавиатурата. Така. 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 Така, и ето другата. Ох, чакайте малко. Оп. Те са абсолютно еднакви, by the way. Това ми се струва по-твърда. Другата ми е по-приятна. Да, тая е по-приятна. Ама не знам, ти кажи коя точно, коя е, не знам. Та точно се едно съм си свикнал повече с коя е за това. Това е с черито. Тази е с черито. Да. А втората, която пробвахте, е с калила. Да, така ли? Не, не знам. Добре, сега е момента на истината, готини хора, за да ви разочаровам. Или по-скоро да ви кажа, че през цялото време сме били с кафеви свичове на Алой. И че вие харесахте повече Cherry MX свичовете от Калил свичовете, които отново пак ще ви дам клавиатурата, за да си припомните точно какво е. Усещането. Да, не. По... Като че ли по-трудно... В смисъл, едно пружината... Тоест, ти колко каза? Колко грама трябва да натиснеш? Пак ли 40. Е същото? Не, по-малко. Аз им чух, че е повече. Да. Аз им чух, че е по-късо. Самото е по-бързо се натисне. Е по-бързо, то е значително по-късо. Той е с почти половин, да, което... е с половин милиметър по-късо. Което ми е странно, защото съм свикнал със самото чери. Супер много си. Да, да, ама. Децва, че това е като в устата, нали? Знаеш, като си бъркаш с езика и като си пипаш, примерно, имаш кариес. Ти си мислиш, че направо е кратер и като ти идеш на заболекар и е някаква точка, разбираш ли, да. Не знам. Безспорно обаче, ако нямахме двете клавиатури, да ги сравняваме една и друга, съм сигурен, че и тази ще да ни хареса много. Това механична клавиатура, като механична клавиатура. Не е чак толкова огромна разликата. Искам точно това и аз да кажа, че може би действително е много голям фактора за производството на Cherry. Те са много голям бранд с много години. Така, история и така нататък и те искат, тъй като са най-големите, може би, в този бранд, да си държат на високото качество и същевременно, за да може другите брандове да им ползват клавиатурите, те трябва да платят висока цена. Същевременно обаче,
брандовете, които произвеждат механични клавиатури, искат да са конкурентно способни с абсолютно всички. Искат да пуснат най-яката клавиатура с най-яките свичове, с най-яката подсветка за минимално пари. И за тази цел те трябва от някъде да нещо да вземат, което да е по-евтино от това. И те са избрали явно самите елементи, от които се правят клавиатурите, от другите неща не могат толкова да спестят пари. И т.е. Да, може би най-скъпия... Да, пластмасата и свича. Да, най-скъпото нещо, от което могат да намалят, е именно въпросния свич. Аз сега не искам да се правя на много голям разбирач, но най-вероятно абсолютно всички свичове се правят в една фабрика в Китай. И едва ли има някаква толкова коренна разлика. Именно поради тази причина аз съм много склонен и много отворен да пробвам абсолютно всякакви свичове. Mm-hmm. И действително да намеря такива, които са също толкова добри, колкото Cherry. Има такива, които са много кофти, но има и супер сполучливи. И тези свичове, които аз честно за първи път пробвам, такъв тип свич, са доста, доста прилични. И щом това ми сваля от цената, що не? Смисъл, пак си се усеща като механична клавиатура. Тя си е механична, да? Всичко е окей. Просто не с Cherry свичове, ми е с Клио. Сигурен съм, че и нашите зрители ще споделят това нещо, тъй като, де да знам, ние като че ли имаме повече опит и до някаква степен сме по-разглезени, защото сме пробвали някакви много скъпи клавиатури. Но ти ако си един обикновен потребител, който не е имал толкова опит, не е пробвал толкова много клавиатури, това също ще ти върши работа. А Зинга нещо, което не каза, но го каза на мен, преди да започнем предаването, е реално това, че живота на тези свичове е по-голям, по-голям от тези на Cherry. 70 милиона клика е Калила, а 50 милиона е Cherry MX. Точно така. И т.е. тая клавиатура ще изкара повече години. Факт. Така че, да, дет си вика... Освен ако не решите да сменяте свичовете по третия начин. Има си резон във всичко. Вярвам, че щом това е, нали, най-скъпият елемент от клавиатурата, същевременно най-много може да варира цената при него спрямо неговата смяна, то нека китайците да ни покажат всякаквите свичове, които могат да направят, и ние посредством различните брандове хем да намерим най-ефтината, хем да намерим и най-добрата клавиатура за нас. Абсолютно. Мисля, че това е повече от добър край за този дебат. Цената, пак повтарям, в момента е промоционална и е 199 лева. И получавате много готино пакетче бутони и подарък. А това е без промокод. А това тук, което ви показах, е на цена от 49 лева и силно съветвам всеки един, който има клавиатура с Калил или Cherry MX свичове и иска да пробва този, те се наричат пудинг. Нека да ги покажа. Да, ай, покажи, нека... кажи малко за тях, че ми стане интересно. Само тук обръщаме цялото само студио. Че... Оп, оп, Girl Streamer, оп. Стига бе, брат. Малко за дискусията от миналото предаване. Да, ето така изглежда. Те се наричат пудинг. Сега ще ви покажа момчета. Да. Те се наричат пудинг шотове поради проста причина, че половината... Те са първо, че са дабл шот PBT пластмаса, което е, нали, топ кека. By the way, след дъкито, нищо не е същото. Нали? Нищо не е същото. И... са пудинг, защото им е бяла основата и приличат на пудинг. Но ето, вижте ги, наистина много готини. Това като е бяла основата, значи някакво по-яко трябва да свети. Да, да, реално, по-яко свети. Реално да. По-яко свети. То се вижда на самата картинка. Да. Често казано... А добре, чакай сега, защото аз нещо не разбрах. Това може да си го купиш отделно. Това е отделно и цената му е 49 лева. Да. И това е доста достъпно, ако трябва да съм честен. Да. Като си има прилича на дъки, примерно... Са по 100 и... Да, 100 и. Ако искате да си вземете... Говориме само за кейкаповете, нали? Не говорим за клавиатура. Да, само за капачките. Тоест, само за капачките на клавишите. Че... Това е много яко, бе, човек. Да, съм сериозно. Аз като го видях, аз даже много исках да имам едно такова да снимам видеото. Да, но... аз бих искал да снимам видео с такова. Да, това не си. Много ми харесва. Аз малко пудинг. Нямам търпение да го видя как изглежда. Точно това ти казвам, че... дай го и на Кико. Тъй, че това е един от готините аксесуари. Това също е ново при HyperX. Те много рязко увеличават гамата си на... аксесуари за клавиатури и за техните продукти. Може, ако ти се прецака кабела, да си вземеш нов микрофон. Неща, да, които, микрофон които са супер яки. И не на последно място, но на последно място днес, преди да приключим с този сегмент, е най-новата им клавиатура, която се нарича Alloy Core. Да, която, аз ще правя ревю на нея. Между. Да, която много прилича на HyperX Alloy Elite. По-скоро не е Alloy Elite, ами на HyperX Elite, която е, но тя е мембранна, значително по-достъпна като цена,
и според мен, ако не си професионален играч, няма никакво значение, че не е механично. Да, да. Според да. Мен лично. Ами, това е, това е, това е колеги, приятели, fellow gamers. Мисля, че бяхме повече от изчерпателни за новите клавиатура. Ако имате някакви неясноти, не се притеснявайте да пишете на нас или на коментарите под това видео, ако го гледате в YouTube. Или пък сега, ако ни гледате в Twitch, пишете на нашите страници. Ние съм абсолютно убеден, че ще ви отговорим. Сега обаче е време да си вземем глътка въздух и веднага след това да продължим с големите в e-спорта. Вие, колеги, бихте ли казали нещо на нашите зрители? Ми, аз искам да кажа, че каквито и клавиатури, ето виждате колко много неща се появяват на базара, каквито и клавиатури да ви харесат, не бързайте, пробвайте, всеки път ви го споменаваме това. Винаги имайте допир, ето виждате HyperX, започнали са с Cherry, преценили са, че могат да сменят. HyperX е огромен бранд, който със сигурност е проверил, не е направил така някаква клавиатура на сляпо. Така че и вие бъдете склонни да се да пробвате и не Cherry Switch-ове, защото не е задължително да сме топа на кека, а и топа на кека не е толкова близко да останали. Това си е със всяка периферия. Най-важното от към периферия е да ти е удобно. Затова ако имаш шанс да пробваш, отиди някъде, може би има магазин близо до теб, някой на приятел има... Да, може да дойдете на нашите събития. И просто пробвайте... Които, by the way, ще обявим на 20 март. Другата страна ли е това? Да. Шш, след една седмица, бе, пръскаме се. Добре, добре. Еми, това беше всичко от нас и тази дискусия. Надявам се, че ви е била полезна. Споделяйте коментари и всякакви такива неща. Ще се видим скоро.